няколко думи на какво се дължи цвета. Червеникавите по-точно и розовите, това е билката манджиста. Добре е за кожата, съдържа хинони, много голямо количество. Тия, които са зеленикави, това е от пчелен прашец и метиленово синьо. Тези светлите. Цвета е от восък от здравец. Него го има и в другите. И тук няма някакви специални цветители. Това е всичките минерали, както и в другите сапуни, но без метиленово синьо, без манджиста и без натомна прах. Но минералният комплекс присъства, включително М-керамиката. Тук е тези. Те са с всичките видови отцветители. И пчелен прашец, и манджиста, и метиленово синьо. И затова цвета е такъв някакъв среден. Някои намирисват малко на пачули, някои на лимонова трева. Но аз много малко слагам аромати, защото дори най-скъпите и чисти, въобще всякакви там аромати, няма гаранция, че няма да предизвикват някакво раздразване на кожата. Затова по-малко слагам. Това са тия последните. Единствено е на тези белите им трябват няколко дена още, другите са абсолютно готови. Така че заповядайте. Имам малко и от старите, същата форма, но те са, както виждате, тук са нещо като серии. Наведнъж като права един цвят, да кажем. И има по 2-3 бройки от някакви по-стари, които са същите, но ако някой реши, значи ние се разбираме за някаква сума, аз му правя снимка на комбинация и ако я одобри, човека си я получава. До сега няма. Никой не е казал всъщност, че е получил раздразване на кожата. Дори и това не е малко. А пък ако има и някаква полза, която се усети, още по-интересно и по-добре. Пробвайте ги. Който не е пробвал, да пробва, цената въобще не е висока. Така че заповядайте.